Здравейте, скъпи приятели! Бях ви обещала да започна да правя урочета с различни техники. И понеже това е една поръчка, която тази вечер изпълнявам, смятам да ви покажа как може да си състарите ето тази рамка, която предварително съм направила с релефна папка. Така, тя е подготвена предварително. Аз ще ви покажа как ще си украся самата рамка с материалите, с които разполагам. Значи, едни от материалите, които ще използвам, това са тампончетата на Брилянс. Те имат много силен металиков ефект, а понеже аз искам да постигна този ефект, ще използвам тях. Също на Артисте металиковите акрилни бои и на Каденс, които също са с много силен метален ефект, акрилните бои с металиков отблясък. Така. И за подсилване на ефекта също ще използвам и перфектни перли. Така. Сега започвам да обяснявам какво ще правя. Виждате, много неща съм изкарала, за да ви покажа, нали, какво ще използвам. С абсолютно всичките от тях може да се постигне един и същ ефект. Аз просто ще ви покажа на отделни участъци от рамката ефектите, които се постига с различните марки и с различните материали. Така, започваме първо с тампончетата. Тампоните на Брилянс са много напоени и затова препоръчително е да си използвате допълнителни тампони. Ако нямате готови такива, които са с дръжка, аз понеже имам много цветове и имам тампони, но съм си пригодила и мои собствени тампончета, като съм използвала домакинска гъба и с телботче и картон съм защипала тази гъбичка, за да е по-удобно за хващане. Така, сега започвам. Значи, взимаме си малко от тампона, отнемаме от мастилото и с леки кръгови движения започваме да въртим около релефа и върху него. Но внимаваме да не натискаме много, за да може ефекта да е най-силен отгоре върху изпъкналата част на нашите розички, защото това, както виждате, са розички с листенца. Така, след това продължаваме с другите цветове. И се стремим да смесваме цветовете и да приливаме. Така, аз забравих да кажа, значи на Брилянса използваме Lighting Black. Значи то е нещо като чучуново зелено. Е първият ни цвят, а този е Pearl Crimson. Не знам дали произношението ми е правилно, но ето виждате ефекта, колко нежно и красиво се получава, понеже тези тампони са с много силен металиков ефект. Така. И продължаваме с другите цветове. Аз направо ще си ги отворя. Така, другите цветове са Crimson Cooper, Pearl Rust и Pearl Шоколад. Така, изкарвам си ги всичките. Както виждате, използвам различни тампони за всички цветове. Това е, но по принцип може от дадена кафява гама аз използвам един и същ тампон, ако е кафяво. Ако е лилаво, също по същия начин може да използвате.
един тампон. И продължавам с цветовете. Така, отново с лилавото. То е наситено лилаво всъщност. Предполагам се вижда металиковия ефект, който се получава. Значи мога да ви кажа за тези тампони, че аз ги използвам от доста време и съм много доволна от тях, особено ето за такива ефекти, понеже освен с правене на картички се занимавам и с декупаж. Дори в декупажа ги използвам за придаване на някакви ефекти върху различни повърхности. Хубавото на тези тампони е, че се водят водоустойчиви и няма проблем след това да нанасяте акрилна боя, но един съвет по принципа, ако ги използвате в декупажа за ефекти, е като нанасяте акрилната боя да се стараете да я тампонирате, а не да я разнасяте с четка, защото все пак при взаимодействието с тампона може да се получи размазване на самия ефект на перленото. Така, продължавам. Виждате, много хубаво става. Така. Сега, значи аз съм подготвила различни материали, защото накрая ще видите как ще смеся различните цветове и става много интересен ефект, но става по-бавно. Така виждате, че сменям цветовете. С тампоните, с мастилата работи с тампонче, но ще видите после при боите, акрилните бои с металиковия ефект, аз предпочитам, когато правя върху някакъв релеф нюанс, да работя директно с ръката и с пръстите. Защото по-добре усещам тази повърхност, релефната, и мога да си контролирам натиска, за да постигна нужния ефект. Така. За сега е това. Сега си затварям мастилата. Може би после да трябва да ги използвам отново, но ще решим след като използваме акрилните бои и видим какъв е резултат и евентуално можем отново да използваме тампончетата. Сега, значи, понеже искам да ми е по-наситено зелено на места, ще използвам акрилната боя на Артисте. Тя се води металикова акрилна боя Emerald Green. Така. Най-добре е предварително да си разбъркате боята. Така, понеже съм взела повече, на една салфетка, лекичко, може да отнемете от мастилото и след това започвам с пръстите внимателно да нанасям. От салфетката мога да си взимам също от боята. Ето виждате колко хубав и нежен перлен ефект се получава. Както казах,
Понеже се занимавам и с декупаж и с правене на картички, съм установила, че много от материалите при декупажа могат да се използват при картичко правенето и обратно. Нещата от материалите, с които си правим картички, могат да се използват и при, виждате ефекта, могат да се използват и при декупажа. Малко дълго ще стане нашето уроче, но се надявам да съм ви била от полза с него. Акрилните бои не ги смесвам с вода, защото повърхността ни е картонена и ако добавим вода, едно е, че самия металиков ефект няма да е толкова силен, защото той се разтваря във водата, металиковите частици се разтварят в водата. И другото, което е, че като намокрим картонената повърхност, може да се получи огъване на картона. Затова ние директно от тубичките си взимаме от акрилната боя. Виждате колко нежно се получава ефекта, лъскавия ефект на рамката. И вече тя започва да добива някакъв вид. Сега избръскваме си шишенцето и продължаваме с следващия цвят, като ще си пръста, с който работим, трябва задължително да се избръши, за да не стане смесване, което не желаем на цветовете. Мокрите кърпички са неизменна част, знаете, когато работите с мастила или пък с акрилни бои. Така, продължаваме с каденс акрилна боя металик с отблясък. Това се води антично злато. Ето го. Значи този цвят е на един от моите любими. Много хубав ефект дава. Значи цвета е нещо като тютюнево зелено, но много металиково. Специално акрилните бои на каденс са с силно изразен металиков отблясък, който мен много ми харесва. И особено този цвят е много подходящ за състаряване, защото е, както знаете, античното винаги е близко до състаряването. Така. Предварително се извинявам, първи урок ми е и малко се притеснявам, но се надявам да ми простите за забавянето и паузите, които правя. За първи път заставам пред камера сама. Така, виждате колко хубаво става. Не знам дали на камерата се вижда, но просто ефектът е уникален. Така. Сега. Понеже рамката до сега използвахме много зелената гама,